Много благодаря. Гарантираме ви дълго разочарование след това, както и да е. Сега, по принцип не знам къде да се държа ръцете, какво прави още тук, но за сметка на това ще ви кажа няколко сравнително полезни за вас неща за съдържанието по сайта и за това как то трябва да е насочено, колкото и да сте го чели и чували, към хората, които ще попаднат на този сайт случайно или не. Напук на всички хай-тек чудеси, аз се помъчих да намеря някакви по-такива ретро. Как се нарича? Четки. Моя любимец се намира отдолу. Беше отразен код, иначе горе ще е да го сложа, но така иначе целта на съдържанието на вашия сайт или на любимата ми чудица контент е една единствена и колкото и да се чудим как да изобиколим, тя е да продава. Съдържанието продава, дали продава директно, т.е. дали имате печалба чисто във финансови измерения от него, или продава отношение, да, внимание, няма никакво значение, това е комерциален. Избягаме думата много рано, но да кажем, че целта е чисто комерциална, т.е. вие трябва да създавате съдържание за сайтовете, за да предизвикате конкретна реакция. Формулата, която съм се опитал да формулирам, ето това си втори, но както да е по-скоро, да го кажем по този начин, обща, не мога да кажа, че универсална, но аз се ползвам в различни видове съдържания на сайтове на мои клиенти, тя почти на 100% работи. Първата част е свързана с, да кажем, офлайн. Офлайн частта е опознаване на продукта и на таргета, за който ще става въпрос, опознаване на клиентите и най-важната част от първата половина на формулата е дефиниране на основните ползи. Ползите, пак ще повторя, могат да не са чисто финансови. Те могат да са да предизвикате отношение, конкретно действие, което не е чисто свързано с купуване. Примерно, може да искате някой да се запише за вашия сайт, да се абонира, да го разпрати. Така ли, че призива може да е различен и най-разнообразен, но трябва много добре да сте наясно какво точно очаквате от хората и как да го постигнете със съдържанието. Реалното предимство, ползите може би ще ви прозвучи като не толкова важно нещо, но то всъщност ще отличи съдържанието, което създавате от всички други комерциални подобни. Защото ако сте в бранш, който е силно конкурентен, бъдете сигурни, че ако пишете за обувки, има още 18354 такива сайта. Вашия контент ще може да бъде отличен точно с изтъпване на предимството от този продукт. И естествено, по една стара рекламна традиция, която може би наистина датира от страшно много време, още преди интернет, но с пълна сила важи и тук, е така наречената стойност на текста или тежест. Това са различните цитати, различните доказателства, различните графики. Може да ги ползвате достатъчно често и подробно, но тънката идея тук е, че те трябва да са във ваша полза. Ако имате ръст на фирмата последните 3 години, колкото и да е малък, направете кривата с нагоре. Ако сте превзели още 1% от пазара, постарайте се това нещо да бъде видимо. Това предава тежест и авторитет на самия продукт. Лимитираните предложения, това е превърнато в абсолютно стандартен търговски похват, но също се отнася дори в блогове, когато примерно карате хората да се абонират. Тоест ограничаване във времето, в количеството или до някакъв празник, това нещо винаги работи. И любимата ми част, накрая, е тъй наречения call to action. Страхотно нещо, това е всъщност основната разлика, която отличава един копирайтърски текст, специално примерно за създаване на контент, от всеки един друг комерциален текст, примерно от реклама или от слога. Най-общо казано, call to action-а е глагол. Глагол, който подканва към определено действие. Защо е най-важен? Защото ако го дефинирате правилно, той ще покаже точно на хората и ще им подскаже по-вероятно какво точно да предприемат.
ако администратор на онлайн магазин, е добре да подходите абсолютно директно. Купете, поръчайте. Обаче, ако сте примерно на някаква институция, спокойно призива може да бъде абонирайте, се разгледайте, няма никакво значение. Хората трябва да бъдат побутнати да предприемат конкретни действия и по този начин вие може да очаквате и измерване на конкретен резултат, нещо за което ще се опитам да съместя втората половина на тая чудна и шарматна лекция. Защото измерването на резултата от вашето съдържание е основата на това как ще се развива нататък сайта. А съдържанието е най-важният от тия над 230 и няколко показателя, от които зависи съдбата на вашия сайт и включително оптимизацията, нещо за което сигурно вече е станало дума тук. И по всяка вероятност, частта за социалните медии, един хубав човек говори междувременно оттатък. Призива се различава тук call to action по една много малка и незначителна разлика. Той може да представлява и описание. Тоест, чрез изтъкване предимството на продукта, вие може да го рекламирате и да призовете любопитството, да го кажем по този начин, да провокирате любопитството. И естествено, много е важно да изтъкнете ползите. Пак ще се върна на примера с обувките, въпреки че обикновено давам пример с паркетна качка. Но няма значение какъв е продукта. Бидейки в една конкурентна среда, да кажем както, айде, решихме, че са обувки, ако сте една от всичките фирми, които зареждат обувки от едно и също място, ползата да купят обувките от вас трябва да бъде изтъкната. Вие може би предлагате специални намаления, предлагате ползване на по-скъпите модели, примерно 5 или 10 дена и после могат да се върнат. И ползата, тя трябва да е специфична и трябва да е наистина, да има реална стойност за потребителя, за да може той да оцени съдържанието и съответно да действа спрямо него. Неустоимото предложение, естествено, трябва да не може да се откаже на него, както случи този хубав момък с робота. Предложението трябва да е създадено по този начин, че да бъде възприето от всеки един потребител като лично обращение към него. Ако остане време, то естествено няма да остане, но да кажем, че ако случайно се вместя времето, ще стане въпрос точно за това как трябва да реагират потребителите на един успешен контент вътре в сайта и кои са различните мотиватори, които те ще ги потикнат да го свършат. Гаранциите са нещо много важно, хората вече почнаха да купуват много. Процента на дори на българите, които пазаруват през интернет, последните 4 години мисля, че е абсолютно възходящ тренд, нещо, което е много странно. На фона на всичките приказки за кризи и такива неща, което значи, че доверието в интернет нараства и респективно резултат от това нещо е пазаруването. Давайте гаранции, за да сте сигурни, че ще бъдете предпочетени, но давайте реални гаранции. Те не трябва да бъдат измислени, те трябва да са подкрепени наистина. Ако предлагате някакъв продукт, който е, да кажем, ето това бюро, то трябва да бъде гарантирано от производителя, в случай, че вие сте търговци. И от вас, ако сте производители, са абсолютно реални гаранции. Хората винаги могат да усетят кога звучите подвеждащо, кога просто им хвърляте праг в очите и тогава почва един хейт, ум да ви зайде просто. Мигновената потребителска реакция е резултат от едно правилно съдържание. Потребителската реакция, която е мигновена от неправилно съдържание, се изразява в едно много просто нещо. Затваряне на сайта. И нещата са приключват. Имаше една много интересна статистика. Мисля, че беше на института копирайтинг, който изследва отношението на съдържанието върху хората. И от всеки 10% един човек се връща в сайт, който го е разочарован към контент. Така че просто не може да си позволите някой да не ви хареса. Ако държите на хората и имате основното перо във вашия бизнес е търговията онлайн. Даването повече, винаги трябва да давате повече от това, което казвате. Това веднага ви давам един пример, това е много просто. Винаги може да накарате, докато четат съдържанието на някаква от вашите страници, да се появи едно прозорче, където хората, като се абонират, получават някакъв, да кажем, безплатен ресурс. Дори това да е някакъв PDF, който дава информация за фирмата, или интересни тенденции, или нещо от сорта, или каталог онлайн. Това е
абсолютно безплатен очакват бонус, който обаче със сигурно ще ви отличи. За съжаление, в България такова нещо се прави инцидентно и попадал съм на компании, които като го направят един път, си мисля, че е абсолютно достатъчно, но то трябва да продължава. Естествено, тези неща могат да варират като разнообразие, колкото по-голяма фантазия имате и маркетингов, толкова по-добре ще бъде и за вас, и за вашите клиенти. По принцип праза механиката, обаче беше много хубаво това чудо. Реших да го сложа. Ето ги основните моменти, които трябва да се образявате, когато правите съдържание за сайта. Независимо дали вие правите съдържанието или сте собственик на сайта, поръчвате на хора да пишат вашите текстове. Описанието на продукта, на основните моменти са просто изброени, но описанието на продукта е същината, от която се започва. Де-факто вие в съдържанието правите точно това. Вие описвате продукта по начин, по който изтъквате неговите достоинства, ползата от неговото купуване и как тая полза се отнася за клиента. Това е много важно да се разбере, защото той трябва да разбере, че ползвайки, потребявайки, абонирайки се, той ще спечели. Затова, за да се случи това нещо, вие трябва да получите неговото поведение. Днес си говорихме за потребителското таргетиране и ще стане дума и по-нататък през годината за него на едно много хубаво събитие. Потребителското таргетиране трябва да бъде ваша цел още преди да се седнали да сте написали първата дума или първото изречение. Това значи да проучите менталитет на потребителя и това става по един абсолютно елементарен начин. Предлагайки достатъчно дълго някакъв продукт, вие знаете кои хора го купуват, кои хора коментират след като го купуват и по този начин, примерно ако предлагате някакъв продукт ориентиран към дамската аудитория, да кажем дамски обувки или чанти, трябва да почне в съзнанието и да се избистра образ на събирателен образ на клиент. Колкото по-конкретен е този образ и по-детален, толкова повече вие ще почнете да мислите какво го мотивира този човек да избере ваши продукти. И направите ли го това нещо, текстовите ще станат един своеобразен диалог с този човек, с този събирателен клиент. Клиент с главно К. И след като това нещо се получи, вие ще почнете да говорите с него, а не на него. Това е много правилният начин. Много малко хора го правят, но може би от 20 сайта, които, примерно, разгледах вчера или оня ден, за да ги дам като пример, един или два бяха позволили такъв правилен тон. Всички други говориха менторски на клиента. Вие това, вие онова, така, само дето нямаш някой с пръст да сочи, което е абсолютна грешка. Хората не искат да им дават такъв по сайта. Хората искат да имат полза от това посещение. Значи за таргета стана дума, ключовите думи. Много стари стъркан пример ще дам, но той е много важен. Ключовите думи в SEO копирайтинга нямат нищо общо с ключовите думи в SEO. Защото те, за разлика от голямата зала, където се говорят големите приказки, тук става въпрос за нещо много малко. Много важно е нещо абсолютно определящо за съдбата на вашия сайт онлайн. Това е клиента. Ключовите думи в SEO копирайтинга са насочени към клиента. Те могат да представляват описание на продукта, неговите достоинства, характеристики и ползи. Те са не повече от 10 и включват някои така заребяващи технологии от думи от сорта на ново, гарантирано, безплатно. Хората обичат да получават естествено нови неща, които са гарантирани, които са безплатни, на които се дават примери. Затова никога не пропускайте да се насочвате към клиента, докато говорите за продукта или за услугата. Това няма абсолютно никакво значение. И ето го, сега таланта ще го прескочим, защото писането е като всяко едно друго нещо. Не става само сядене, трябва и кълка. Тъжната статистика, която се чуе как да ви е спестя, но по-хубаво да се знае, че над 85% от контента на 100 произволни сайта наистина ги избирах произволно, без абсолютно никакво значение дали са блогове, дали предлагат продукти, услуги. Имаше сайтове на банки, имаше сайтове на охранителни фирми, имаше сайтове на детски градини, на адвокатски кантори, абсолютно разнообразни сайтове. И тези 5-6 всъщност. 6. Благодаря. Тези 6 критерия не присъстваха абсолютно в нито един сайт.
без 1-2 ги имаше в повечето сайтове, те бяха естествено много добре позиционирани, но в един огромен процент имаше само това. Тоест, ако знаете към кого пишете, вие не пишете правилно, пренебрегвайте ключовете. Ако сте проучили хората, знаете как да се обърнете към тях, ако сайтът е перфектно, вие не сте достатъчно агресивни като съдържание, за да ги накарате да предприемат действия. Не са чак толкова сложни нещата, ако всеки се замисли, може да достигне до същия извод, но са важни да присъстват всичките. Така наречена микс от тези неща, винаги трябва да ви дава един и същи резултат. Той няма как да не бъде успешен просто. И естествено, тук се връщаме до грешките. И този хубав човек, Фейдър, за съжаление, мога да го митинака. Но, ето, пак да ги повторим. Съдържание, което не е ориентирано към потребителите, а просто е така се говори за предимствата, колко ние сме добри, как сме екип от млади професионалисти с дългогодишен опит и всякакви такива заявления. Забравете за тях. В цялото ви съдържание не трябва да има, по цяло съдържание ви говоря за условно наречените бутони 3 или 4. Най-разпространен. Тоест от първата до последната буква в сайта, като текста, не трябва да има думата ние повече от 3 пъти. Това е абсолютна грешка. Попадал съм в текст от 150 думи в бутона About, в който имаше 12 пъти думата ние. Ето. Страшна работа, наистина. Текстът беше просто като някаква злеска лъпена реклама на фирмата. Никой не забравяйте, че с редки изключения, хората, които попадат на вашия сайт, се интересуват от продукта, не от вас. Те не избират някой продукт въз основа на това, че вие сте красиви, млади и всякакви други такива екстри, нали, свързани с обиколки, крака и всякакви подробности. Те купуват продукта. Затова вие говорите за продукта. Той е важен. Защото отношението се пренася. Ако се замислите, пък и да не се замислите, то е много просто. Ако хората харесват продукта, те ще харесат и вас. Като някои създатели или търговци. За съжаление, вярно обратно. И веднага веселия пример. Сорон беге мама. Който тръгна от една кутия боя. Една мама се беше справила и казала: здравейте мами, нали така, това е въобще не. Купих си боя, която е много смотана. Лодисък, стана всичко на петна. Друга мама се включва. Аз да кажа, то не е само от боята, ами нашите стени са едни супер такива криви. Трета мама каза, тия жилища, как да се прави стените, тия архитекти. И накрая, и сега тук са една голяма дебела точка, последната мама обобщи. Нашата шибана държава, кое е нормално? Извинявам се, въобще не подобрявам. Ето как от малкия проблем, това нещо набира и генерира отрицателна енергия. Хората имат, защо го казвам, това между другото наистина е истинска кореспонденция, може би така по-красив последното изречение. Хората обичат да глобализират мнението си, т.е. те прехвърлят едно съвсем минимално, един минимален недостатък върху целия продукт. Т.е. вие ако си купите един стол и този стол просто няма съвсем едното от крачето, няма съвсем минимален дефект, това се прехвърля върху всичките продукти на фирмата. Затова много внимайте какво реноме търсите и какво горе. За ключовите думи вече стана въпрос. Въпрос, който също ще бъде доразвит от гледна точка на това, че не е нужно просто да изберете правилните думи, а те да стоят на правилните места. Понеже мисля, че достатъчно е ставало дума в... Да, пък съм сигурен, че други са го казали. Ключова дума в заглавието работи страшно успешно. Тоест, ако вие имате някакъв продукт и основната му характеристика, примерно пръхосмокачка е безшумна, думата безшумна трябва да присъства в заглавието. Тя е най-важната. Заглавието повлиява на 7-8 от хората да прочитат текста до край. А решението за прочитане на съдържанието и за реагиране върху това съдържание е между 7 и 10 секунди. Тоест, ако вие между 7 и 10 секунди не накарате хората да прочетат до край, просто ги губите като клиенти. И всичките ви тексти, колкото да са гениални, са безмислени. Има си правила, примерно, ако имате един текст, малко по-нататък вече имаш един слайд, под заглавията са също основни характеристики на продукта и трябва да включва ключови думи. Същото се отнася за линковете. Хора, които много по-добре, сигурно вече са го обяснили, а и след мен ще го обяснят, но хубаво си помислете какви линкове
къде ще ги поставите и как самите линкове ще бъдат описани. Това е много важно. Но тук вече мъдрите селата от голямата зала, за да има повече думата. Но няма съдържание, няма контент във вашия сайт, който трябва да бъде пренебрегван. Дори да става дума за въпроса контакт. Не може да сложите само един имейл, един адрес, равна ливада номер 2. Измислете едно, две, три изречения, които пак ще са някаква реклама на вашия дъл. Свържете се с нас да останете доволни. Свържете се с фирма еди коя си. Няма значение, че повтаряте ли. Хората трябва навсякъде да бъдат провокирани, да им бъде напомнено, че вие съществувате, даже по деликатен начин. Става въпрос пак за правилното структуриране на съдържанието. Ако не сте се разсевали в часовете по литература, ще знаете съвсем елементарните неща, че след заглавието има първият абзац, текстът ви е разделен, имате извод отдолу и тук вече добавяме колко е и екшена. Но като цяло това е един текст, който по нищо не се различава от един литературен текст. И респективно означава, че трябва да спазва същите правила, да бъде добре структурен, да бъде граматически пунктуационно правилен и да бъде съответно достатъчно провокативен към хората, за да могат да отреагират правилно. И моля ви се, забравете за този Google Translator. Ако имах ей толкова в вас тази държава, щях да го направя супер скъп и платен, за да не могат хората да злоупотребят. На такива неща съм се начал преведени, че просто да бе брадясвам. Виждаме. Никога не разчитайте на Google Translator. Ако решите, примерно, да сложите текстове от друг език и са минали през транслейтера, колкото и граматически да ги обработите после, това не е уникално съдържание. Нямате полза от него. Друг проблем. Имате три езикови версии. Или да кажем класическите две, български и английски. Имате хубави текстове на български. Прекарате ли ги през транслейтера, даже да е граматически правилен, това не е уникално съдържание. Напишете нови текстове на английски. Това нещо ще изстреля много надалеч. Имате ли възможност да създавате уникално съдържание под всяка форма, го правете. Няма по-голяма естествена оптимизация от уникалното съдържание. Защото тези хубави хора, постоянно дам пример с тях зад гърба, но наистина те, освен забавни хора, са и големи специалисти, те разчитат на това, на уникалното съдържание, на качественото съдържание, за да могат да оптимизират сайтовете наистина са най-големите ми успехи, понеже освен всичко друго сме много добри приятели с тях. Най-добрите резултати, които те постигат като оптимизация, са сайтове, които имат страхотно добро съдържание текстово. Това не е случайно, просто едно говори към другото, никой не го забравя. И моля ви се, не ползвайте такива ресурси, защото се гледах на чудеси. Unique Content Maker, нещо, което е... Бе, не е много уникално. И вреди. Последно време рестрикциите на Google и особено веселата новина за мен е, че се вкарва перманентно пандата като инструмент, ще наказва такова съдържание със страшна сила. Тоест, избягвайте всякаква машина, под какъвто и да е вид, да създава вашето текстово съдържание. Мислях, че е малка снимката, но достатъчно бързо. Това е една примерна структура на класически текст в сайт. Странното е още в началото. Много малко хора използват в текстовете за своите бутони заглавия. Да не кажа, че на 50 сайта съм виждал на един или два. Това е голяма грешка, защото хората интуитивно видят ли заглавия, те възприемат текста по-сериозно и е доказано. Използвайте заглавие, защото така ще привлечете вниманието. Включително бутона за нас, дори бутона галерия, ако имате галерия на вашите продукти, просто сложете един-два абзаца. Дори съвсем елементарното и безсмислено изречение, ето тук виждате нашите продукти. Ма естествено, че ги виждате, особено ако са такива хубави продукти, нали? Прикрити там зад някаква пищималка. Но това няма никакво значение. Това пак ще подскаже на хората да го направят. Първият абзац, ето това е встъпителното изречение, той също е създаден с цел да провокира. Той провокира внимание, провокира отношение и най-вече провокира любопитство до така степен, че да накара реципиентите да стигнат до края. А там вече ги заховавате с любимия ми call to action. Но така ли е, че все още сме на първия абзац и неговата роля? Под заглавието, те са две или три
при текст на 4-500 думи, а имайте предвид, че текст от 500 думи четат 1 на 10 човека. Позволите ли си да слагате текст повече от 300 думи, просто губите хората, някъде се стопната. 250 думи е перфектната големина, в която може да кажете всичко достатъчно, подробно, с примери за това, което искате да направите. Защото ако не може да кажете едно нещо от 200 думи, няма смисъл да пишете 500. Да, това важи абсолютно за всичко. Подзаглавията могат да съдържат определени водещи характеристики на продукта и това е едно място за ключовите думи копирайтинг. Имате първо място, имате второ място и съответно идваме до същинското описание или контента. Той трябва да развие и да се опита да въведе една връзка между клиента и продукта. Тоест вие трябва да почнете да описвате продукта по начин, по който той се хареса на клиента. Или респективно услугата. Разликите са малки, почти са незначителни и те са единствено в ползата. Ползата от продукта е мигновена, ползата от услугата се разтяга във времето, докато продължава. Примерно, ако става въпрос за кредит, кредита може да е 30 години. Вие трябва да създадете такова съдържание, че клиента на 7 месец на 24-та година да не се разочарва от продукта. Това е невъзможно, естествено, но целта ви е да се напънете по начин, за да го покажете. Ето ги тежестите, които са. Цитат. Може да цитирате име само, може да цитирате мисъл на някого. Сега, Пауло Коелио е любимеца на всички, от манекенки до жени на футболисти, съответно, те са беше манекенки. Но вие трябва да цитирате авторитет, който е от вашия бранш. В момента съм малко предснен метака виза. Здрасти. Това е човекът, който ще зададе накрая въпроси, съм сигурен. Да. Слушайте по-скоро въпросите му, защото са много правилни. Не дейте слушай, какво му казвам. Но, да се върнем пак. Отварям една бърза скоба с моята любима фирма и любимите им продукти. Това е директен маркетинг и Космодиска. Всеки път го знам този пример, защото рекламата продължава все повече ме убеждава, че тези хора използват гениални копирайтърски техники и в телевизионните реклами, защото аз съм един от малкото, като влизате в сайта да гледат нещата. И там тези хора разчитат на авторитети. Тоест, вие ако продавате билко шампуан бебе, може да напишете Анджелина Джоли ползва билко шампуан бебе. Тя естествено въобще не подозира, че има такъв шампуан. Но хората вярват на авторитети и се предават тежест допълнително. Да се върнем, мисля, че матраци Дормио бяха, които първо използваха някакви такива зле събрани хора, образуващи семейство, нали, които хвалят матрака. И в един момент взеха се появяват хора като Калин Велев, мисля, че беше още някой, които допълнително с името си гарантират за тежестта на продукта. Тоест, ако ви уважавате Калин Велев, вие ще уважавате избора на Калин Велев, в който е някой си матрак. Пак говорим за прехвърляне на отношението, затова пък примера също е много важен. Ами, се върнем на кредита, трябва да изберете човек да е достатъчно авторитетен да регулира кредита. Няма да е кредита, за вас кое ще? Е, не знам. Не съм се замислил, аз по принцип съм малко така крайно настроен към такива вземания и даване на суми. Предпочитам на ръка да се но спокойно може да е човек от бранша, примерно, така спорния, сега не знам да ще го произнесам правилно, Левон Хабарцунян. Това е човек, който колкото да не го харесва ми не, нали, думи като изедник, така да върват като епитет, той в своите среди, извън България, има определената тежест и може да го реклама. Но ще е грешка, примерно спортист, както имаше мисля, че някаква подобна реклама, спортист да ви рекламира кредити или нещо това. Или Данчо Йовчев, мисля, че беше вторият застрахователен спортист. И малко преди край се връщаме пак на допълнителното убеждаване, това е ползата от придобиването на продукта или ползването на услугата. Ако дадете решение на проблем, който хората имат, а те са близо 40-50% от всички, които посещават вашия сайт, вие сте ги спечели и те ще станат първо фенове на сайта и на съдържанието, после ще бъдат ваши клиенти. Тоест, обяснете им съвсем буквално. Нашата бормашина ще реши вашите проблеми. Нашата пералня